Стига, бе, забрал ли съм, бе, маняк? Чай да го платим този ток. До 24 часа? Черният петък продължава. Телевизор, телефон, нещо за нея. 38 номер. Какво? Спирате ми картата. Съмнителна активност до 24 часа. Телевизори, бельо, обувки, 12 см токчета. Да, съмнително е. Ретроградния Меркурий маняк. Не си забравил за резервацията, нали? Разбира се, че съм направил резервацията. А сега, и картата чак са 24 часа. Кеш кредит 600. Супер са. Ало, получихте ли? Ами не, все още не. А сега? Да, сега са тук. Супер. Страхотен. Видя ли? Казахте, че не съм забравил. Вярвай малко повече. Ретрограден Меркурий маняк. Ама всичко е наред. Кеш кредит. 0% лихва. Връщам колкото съм взел. Скучен кредит, ама без това си имам достатъчно проблеми на главата.